Здравейте, аз съм Петър на 27 години от София. Нямам професионален опит като актьор, но винаги съм искал да се снимам в сериали и реклами и мисля, че съм достатъчно комуникативен и артистичен за това. Работих 6 години като стюард и имам лиценз за любител пилот. Също така спортувам цял живот, като предимно спортувам футбол и бокс. Много обичам музиката и съм свирил 8 години на пиано. Ще се радвам да работим заедно.